Здравейте! В днешния видеотуториал ще се опитам да ви покажа през какви стъпки трябва да преминем, за да приложим ефекта на пъзела върху желана от вас картинка. Първото нещо, което трябва да направим, е да намерим картинка, която да е да има формата на пъзел. Лесно може да намерите такава картинка, налични са в интернет. След което първата стъпка, която трябва да направим, е да зададем този пъзел като шаблон, който по-късно да използваме в Photoshop за постигане на желания ефект. Това се прави чрез меню Edit, Define Pattern, давате определено заглавие на вашата картинка и натискате OK. След което създаваме, отиваме при главната картинка, върху която искаме да приложим ефекта на пъзела. Създаваме нов лист, след което отново отиваме на меню Edit, Fill, избираме шаблон и тук вече от падащото меню ще видите, че имаме добавено, ето го добавено, последният шаблон, който добавихме под формата на пъзел. Натискаме OK и виждаме, че се появява пъзела. След което отиваме на меню Select, Select All, копираме го чрез Ctrl-C или от меню Edit. След това отиваме на канали. Ето, създаваме нов канал. От меню Edit даваме Paste. След което изтриваме листа с пъзела. Ето по този начин. Избираме отново канала RGB. Следващата стъпка е създаваме отново нов лист и го отцветяваме в черно. След това правим копия на основният лист с Ctrl-J и листа, който е оцветен в черно, го поставяме между основният лист и неговото копие. След това отиваме на меню Select, Load Selection и избираме новосъздадения от нас канал Alpha 1. Ето виждате как върху самата картинка вече се появиха очертанията на самия пъзел. След което идваме на ефектите. Отиваме на ефектите и създаваме от ефекта Bevel and Emboss. Създаваме Bevel and Emboss, оставяме го така както е в момента. Създаваме нов лист. Ето нов лист. След което отиваме на Image, Apply Image и натискаме OK. Изтриваме предишният лист, както ви показах в момента. След което избираме новосъздадения от нас
новосъздадения от нас лист. Междувременно трябва да натиснем Ctrl-D, за да отмаркираме селекцията. Отиваме отново на новосъздадените канали и избираме канал Alpha 1. Избираме канал Alpha 1, след което с следният инструмент Magic Wand Tool маркираме една от частите на самият пъзел. Отново сменяме канала на RGB. Идваме върху избраната част от пъзела, десен бутон, и избираме Layer via Cut. След което с Ctrl и T избираме съответната част, която сме маркирали в момента, и ето виждате как се получи желаният ефект. За да постигнете по-добра реалност на самия пъзел, избирате общият лист, на който е цялата картинка, и отново избирате ефект Bevel and Emboss, като по ваша преценка и зависимост от картинката, която сте избрали, вие може да нагласите съответните опции, така че да постигнете максимално реалистичен ефект. След което, ето, идвате отново на новосъздаденият лист, отново с клавишна комбинация Ctrl и T, виждате как има много самия пъзел, който сме направили, е доста по-реалистичен. Може да повторите последните няколко стъпки, за да маркирате повече от една част на пъзела и да съответно да бъде по-реалистично изображението. Отново избирате листа с цялата картинка. Отново сменяте канала на Alpha 1. Избирате парче от пъзела. Отново се връщате на съответния канал RGB. Десен бутон Layer via Cut. Изберете отново комбинация контролите от клавишите, за да маркирате желаната част, и ето виждате как отново се получи доста приличен ефект. Благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, моля, пишете в коментарите под видеото. Благодаря.